Стана по-бързо, отколкото очаквах. Нищо не е станало. Сега започва. Можеш вече да говориш с него. Ще помоля обаче при разработването му да използвам свой собствен метод. Да чуя. Няма да налагаме цензура на вестници, радио и телевизия. Нека го хвалят и величаят колкото си. Орден на труда бронзов получават нападателя Димитър Якимов и вратаря Георги Найденов. С народен орден на труда сребърен се награждава голмайстора Георги Аспарухов. Тези награди са за всички от националния отбор на квалификация.